Готови ли сте за морето? Да. Аз бях вече Личи си, да. Браво. Къде? в Гърция. Браво. Къде? На втория ръкав на Халкидикическия полуостров и с голямо прискърбие съобщавам, че май там ще остана. Защо? Тоест предпочитате Гърция? Да, след много години голяма съпротива, много обичам Българското Черноморие, там съм израснала и там ми е сърцето. Условията просто вече не ми отговарят въобще на изискванията. Имам поредното малко дете, другите две ги отгледах на Българското Черноморие. Но сега предвид цени, услуги и общата атмосфера избрах Гърция. И затова искам да споделя, че ми е тъжно, защото много обичам Черноморието, но просто в Гърция нещата са съвсем различни. И като мое усещане, и като бюджет. Ние сме на каравана там и ни излиза 2 пъти по-евтино, отколкото в България. Има място за всички. Нещата не са монополизирани от собственици, които са там от години наред. Някакси има въздух. И има общуване, има разказ, има преживяване отвъд това да се изтъпаниш на плажа. Почива си не само тялото ми, духа ми, всичко. Детето не е в постоянна търговска атака да иска нещо, което разбира се няма да получи. И просто е по-фри, по-лежер. А в коя част на Черноморието сте израснали? Ами, двете, но така по-съзнателната част на юг. Много инвестирахме на юг, но откакто така Синеморец стана много застроен, нали, той винаги ще бъде център на нещо. Ето сега фестивала там сигурно е бил страхотен, но все пак строителните дейности, лично мен с първото ми дете, много ме отблъснаха, защото просто е трудно да гледаш дете, докато се строи наоколо сме. Много ви благодаря за това споделено мнение, защото наистина е изключително интересно и изчерпателно и точно описахте ситуацията. Да, за съжаление, всички си искаме Черноморието, но... Добре, аз съм Фета на Бачково и сега за вас имам едно преживяване за душата, Бачково, изворна и хидратация. Да. И да се пие повече вода лятото. Абсолютно. Не бира, вода.